Днес по Шлагер радио и телевизия Делта има удоволствието да ви представя една икона на българското кино. Една от най-харизматичните и ярки български актриси, ангелът на българското кино, като си спомням филмът «Черните ангели», това е Виолета Гиндева. Много ми е приятно, госпожо Гиндева, добре дошла в Русе. Добре заварили, поздрави на всички ваши зрители. Имате сантимент към този град, да. Започнали сте всъщност кариерата си тук на русенска театралната сцена. Театралната си кариера да, започна тук на, да, на русенска сцена преди почти 50 години, половин век. И действително с много голям сантимент тази вечер стъпвам отново на тази сцена. Аз съм влюбена в русенската публика, защото това беше публиката, която ни отгледа нас като актьори. Цялата група, която бяхме дошли тук, това беше Николай Узунов, който играеше Лазар в иконостасът, Ани Спасова, която играеше Ния в иконостасът. Да не изброявам всичко. А този филм «Иконостасът»? Някъде споделихте, че 3 месеца всеки ден е въртян в едно частно кино в Париж. Да, това беше 4 години след като излезе на екрана, след като спечели наградите си. В този филм аз имам персонална награда за Катерина, за най-добра женска роля. След като спечели всички награди, където беше, 4 години след това беше поканен, взет от... Те всички кина в Париж са частни, но това кино се намираше все пак в централната зона на Париж и 3 месеца го прожектираха непрекъснато. Това беше във времето, когато хипарско движение беше в своя апогей. Може би и... точно това темата е била да, много актуална. Да, темата отношенията за... между Катя и не само и това. Клинч. Темата за това, че красотата в изкуството, в живота, в цветята, в нишките на тъканта, на печергите. Красотата е водещата в света. И така, това беше, може би, обяснението, защото какъв голям интерес имаше тогава към... Но трябва да ви кажа, че понеже започнахте темата за иконостаса, съвсем наскоро дъщерята на Тодор Дим, която по съвсем друг повод, по служебен ангажимент е била в Париж преди 3 години, съвършено случайно вижда в едно от кината, че се прави някакъв фестивал на най-значимите европейски филми. Там е Андрей Рублев, там репертуар е наистина впечатляващ. И изведнъж открива, че иконостасът е между тези филми. Без да знаем нито България. Никой не знае в България. Тя го открива там, нали, отишла на касата, попитала и когато организаторите разбират, че това е дъщерята на режисьора, те направо изпадат в еуфория, канят е на прожекциите, има разговори с публиката и така, в България и до ден днешен това не е отразено никъде. Нали, така имаме културния ташета навсякъде. Отразяваме лошите новини преди. Да, така е. Вие тук на русенска сцена играете Лора, другата на Явор, това е първата ви роля. Да. Първата ми роля всъщност е блудницата от Монахът и неговите синове, което беше първата, пак тук на русенска сцена, това беше първата ми роля, след което беше Лора и трябва да ви кажа, че беше много, как да кажа, много отговорно, защото Лора живяла в Русе. Така е, и имаше още живи хора, които познаваха. И беше много отговорно и се наложи аз да изчета всичко от библиотеката, националната, писмата на Лора, всичко, което можеше да се намери, за да мога да бъда максимално близко до героинята, до нейния реален образ. А всъщност в този спектакъл «Лунатици» на Народния театър, вие участвате след 22 годишно отсъствие от театралната сцена. Не от театралната, от сцената на Народния театър. Сцената на Народния театър. Иначе съм играла в много други театри, и в столицата, и в провинцията, но от сцената на Народния театър. Така ли, че отсъствахте дълги години някакси от театралния живот и в това време бяхте дори в политиката, бяхте заместник кмет в Пазарджик, ако не се лъжа. Точно така, да. Липсваше ли ви?
Ами вижте, аз, както вече споменах, не съм прекъсвала да работя в театъра и от един момент нататък така сложих усилията си в педагогическа дейност, в подготовка на млади студенти, на млади таланти, които искат да се занимават с театрално изкуство. Всъщност, вие сте преподавател в театралната школа Любен Гройс. Тя не е школа, това е колеж. Колеж, да. Да, театрален колеж. И в университета в Пловдив, кой си да. Да, доскоро. Да. Тоест аз работих, подготвих във Варненския университет, свободно имахме няколко класа в Пловдивски и в театрален колеж Любен Гройс. Обръщам внимание, че е колеж, защото е висше учебно заведение, нали, не е школа. Така че всъщност аз не съм представала да работя в театъра и връзката ми с театъра не е прекъсвала. Всъщност вие имате ученик на нью-йоркска сцена, доколкото знам, да. И в театрите в цяла България. Да. Какво ви дава преподавателска работа? Различно от това, което... Знаете ли, просто много са ни талантливи децата. Наистина са много талантливи. Просто е такова удоволствие, когато виждаш, че този талант успява да се усъвършенства, да се излъска като като един диамант и когато започва да блести. Това е такова удоволствие. Никой не може нищо друго не може да ти даде тази радост, която човек вижда, когато неговите студенти правят постижение. И да, много се гордея, това е пловдивски студент с този мой... В Нью-Йорк. В Нью-Йорк, да. Той е много упорито момче беше, изключително упорито. Толкова работливо, невероятно. Но имаме още едно постижение, пак от Пловдив. Да. Това е последния ми випуск, едно момче от последния ми випуск, Стеф Чудемитров, който още първата година, когато завърши, получи номинация за Скер за неговия моноспектакъл. Тоест, беше от всичките 140 спектакла, които гледат, беше вкаран в номинираните за награда. Но това е призвание за вас, защото вие сте негов учител всъщност. Има малка заслуга, но във всички случаи това беше наистина така една голяма радост за всички нас там, които бяхме. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта разговарям с една от примите на българския театър, Виолета Гиндева. Споменах, че сте била заместник кмет на Пазарджик. Явно обществената работа се отдава на актьорите от вашето поколение. Имам предвид, Стефан Данаилов беше министър на културата. Много от вашите колеги бяха депутати в Народното събрание. Ами вижте, това, което нашата професия учи е, че човек никога не трябва да се отказва, докато не постигне целта си. Фреди Меркюри така красноречиво го е изразил в фразата «Шоуто трябва да продължи». Шоу must go on. До тогава, да. Тоест, това е един закон в нашето изкуство, който вероятно помага и допринася за постигането на определени задачи. Всъщност, вие сте и радио човек. Като човек свързан с радиото повече от 20 години, няма как да не го отбележа. Работила сте в Радио Експрес. Да, имах тази чест. Успяхте ли да усетите магията на нашата електронна медия, радиото? Даже в момент, когато Радио Експрес беше номер едно по рейтинг. Да. В този момент Радо Екулов беше негов директор. Помня тези години. Анна Мария Тонкова завеждаше музикалната редакция. Да. Беше изключително силен екип събран там. И действително за мен това беше един шанс да се уча от тези хора, които просто бяха виртуози в тази професия. А имате интервю с Тодор Живков, между впрочем. Да. Що за човек беше? Как го усетихте, когато правихте това интервю? Трябва да ви кажа, че нямаше да го направя, ако Аня Печева не ви беше помогла, защото той отказваше абсолютно всякакви интервюта. Точно. Аз надявам пък на ваша помощ да ми се действате да направя с нея интервю, защото втори път вече ми отказва преди няколко години. Добре. Той беше току-що излязъл от затвора и отказваше всякакви интервюта. Но благодарение на нейната намеса успяхме да го направиме. Сега той това интервю така го направихме, когато той вече не беше добре здравословно.
И много лесно се изморяваше. Трябваше няколко дена подред да се да бъдеме на разговор, за да може да се завърши темата. И трябва да ви призная, че аз не очаквах, че толкова много хора в България се страхуват от него. Нямах въобще идея. А дали имат основание? Аз не знам, това не зная, но в момента, в който интервюто излезе, настана някаква буря, някакви хора изпаднаха в истерии. Изобщо беше нещо невероятно, а всъщност интервюто не беше нищо особено. Да. Същността му. Вие имате опит с бурите. На времето отказвате да участвате в един топ филм, като На всеки километър. Това е голяма смелост от ваша страна. Ами аз съм отказвала не само в този филм, а много съм отказвала и разбира се, съм си понесла последиците. Но просто тогава филма ми изглеждаше малко детско-юношески, не ми изглеждаше сериозен филм и това беше една от причините. Другата причина беше, че бях родила дъщеря си, тя беше на 4 месеца и трябваше да замина за Германия, да, за да снимам в На всеки километър, а пък аз не исках да остава. А имаше ли някакви последствия за вас? Да, имаше. 5 години ми беше забранено да... Изхвърлиха ме от репертуара и ми забраняваха да снимам. 5 години. Това беше във времето, в годините, които така... Сериозно време, 5 години. Най-активното време, което беше за снимки, нали, още не бях остаряла, а всъщност вече бях добила необходимия опит и така професионализъм. И така, просто по този начин всъщност се опитаха да ликвидират кинокариерата. А имала сте късмета да играете с едни от най-талантливите, най-красивите мъже в българското кино и театър, с Апостол Карамитев, с Коста Цонев, Стефан Данаилов, с Йосиф Сърчеджиев? Да, действително имах невероятни партньори и в същото време невероятни режисьори. Късмета ми беше наистина така, не мога да се оплача в това отношение. А с кого от тях бяхте в по-особена връзка? Кой най-много ви допадаше като партньор на сцената? Имам предвид. Говоря за професионални неща. Да, чисто професионално. Трябва да ви призная, че те са толкова различни, всеки един от тях, и толкова талантливи, че не мога да кажа предпочитам този и този. Предпочитам с всичките да работя, защото всеки един от тях дава различни бои, различни провокации, как да кажа, различни така... Штрихи, може би, обогатяват по различен начин като партньор. Така че не мога да кажа, нали, така, ето предпочитам този. Те бяха невероятни професионалисти, изключително толерантни към партньора си. Няма да забравя, снимахме с Апостол Карамитев, Вили Цанков беше режисьор, Сватбите на Йоана Сен в Плевенското поле. 40 градуса на сянка беше. То там има големи жеги, както и Русе. Да, жесток. Значи, Апостол Карамитев беше облечен с трико, с една ризница, която плетена е така от метал, отгоре дълга до земята от кожа, от кожа с косми, наметка. И как се издържа? Наметка, освен още една яка, като тая, само че кожена. И това е на 40 градуса. Дойде ред да снимат моите близки планове и Вили разпусна войската, разпусна масовката, каза на всички колеги, крийте се отдолу под, лягахме отдолу под колите, за да сме на сянка, нямаше едно дърво наоколо. Апостол обаче не легна и застана до камерата. Започна да ми партнира, да ми подава текста. Казвам, Апостоле, няма нужда, иди да си починеш, иди, просто ти имаш много тежко натварване, аз ще се справя. Той казва, не, когато аз ти подавам репликите, твоите очи светят по друг начин. Така е. Тоест, такава грижа за партньора, при това, тогава той е бил вече болен, ние не знаехме. И въпреки това, той стои заради партньора си да му помогне. Това му казвам аз класа. Да. Да. Великодушен човек. Наистина. Невероятна личност. Невероятна. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта разговаряме с Виолета Гиндева. Госпожо Гиндева,
Забравила ли сте си някога текста на сцената? А, случвало се. Случвало се, но с помощта на партньорите и така с помощта на импровизация публиката не е разбирала. А в спектакъл Лунатици, доколкото ми известно, играете ролята на актриса. Да. Харесва ли ви тази роля в живота? На възрастна актриса. Възрастна. Която, за да помогне на трупата си да излезе от така задъненото положение, изпълнява функцията и на гардеробиер, и на суфльор, и на гримьор, и на... И това е костюма ви, нали? Това е костюма, да. И в същото време изпълнява и някакви малки роли, които да подпомогне, нали, самото представление. Човекът въпрос, оркестър. Трупа, да. А харесва ли ви ролята в живот? Актриса? То не е роля, да, то е съдба. Съдба, да, така е. Доволна ли сте от тази съдба? И да не съм доволна, това е положението. Така че обичам си професията, ако ме питате това. Да, обичам си и така с много голяма съуданост и любов я практикувам. Доколкото знам, родом сте от Сливен, от борчески род. Да. Вие самата революционер. Не, аз не съм привърженик на революцията, аз съм привърженик на еволюцията. Добре, бунтар ли сте? Но в България еволюцията много бавно, много бавно се движи. Може и неосъществимо да се нарече. Дали съм бунтар, не знам, но спомням си преди много време един режисьор италиански, с който работех, Карло Лидзани. Той снимаше тук в България, нали, да ви поясна, да не си мислиш някой, че съм снимала в Италия. Той каза така: всички и хора на интелигенцията априори са опозиция и бунтари. Така е. Така че... И така трябва да бъде. Ако да. Смятам, че принадлежа на интелигенцията, да, така е. А вярно ли, че телевизията всъщност е първата ви любов? Да. Появявате се първо по телевизията в четвърти курс студента, да, така ли? Да, така е. Тоест тогава Вили Цънков ме покани да играя ролята на Яна в Светът е малък на Иван Радоев, което беше филмирано. И тази постановка се яви на международния конкурс за телевизионни театри и спечели втора награда. Да. На времето, нали? Така че това ми е всъщност първата стъпка, а успоредно с това заснех филма един снимачен ден, Валери Петров сценарист, Шаралиев беше режисьор. Да. Този филм пък спечели втора награда на Международния фестивал в Карлови Вари. И по едно и също време снимахме. Да. Значи, нощно време снимахме в телевизията, през деня снимахме този филм. Там играеше също Карамите, Гинка Станчева. Така беше наистина много интересен филм, много вълнуващ като сюжет. А освен голяма българска актриса, вие сте и много успешно реализирана майка. Имате дъщеря и син. Да. Доволна ли сте вие от тяхната реализация в живота? Те не тръгнаха по вашите стъпки. Слава Богу! Те си направиха своя път. Сина ми се занимава с сега модерните IT технологии и така успешно се реализира. Докато дъщеря ми завърши двете си висше образование в Париж, да. Но последствие съдбата е прати в Америка. Там се ожени и там имам две внучета. Чудесно! Липсва ли ви понякога? Моля? Липсват непрекъснато. Но надявам се сега да дойдат това лято и да се видим. Вярвате ли, че българите един ден ще се завърнат? Не. Абсолютно. Няма да се завърнат, но може би техните деца или внуци ще се завърнат. Дай Боже! А вие виждате ли често внуците си, тези, които са зад граница? Да, по скайп. Да, непрекъснато ги виждам. Те са мънички още. Сега през юни месец малкото ще навърши една година, а каката е на три. Да са ви живи и здрави. А тук сина ми пък имам от него една внучка, която е сега на Свети Константин и Елена, ще навърши 6 години и вече е тръгва на училище. Чудесно. Да. Коя е мечтаната роля, която
Не изиграхте мечтаната роля. Много, има ли така? Много. Много, примерно. Примерно. Мечтаех да изиграя Жулиета, сега вече дойката мога да изиграя в Жулиета. Колко ще да ви отива Жулиета, наистина. Да, но да. Много са ролите, с които съм се разминала и няма смисъл да говорим, защото така е трябвало да стане. А коя от тези, които изиграхте, ви е най-близка на сърцето? Има ли такава? Сега ще ви призная нещо. Значи аз не съм, научи ме практиката, да не приемам роля, която не обичам. А вие затова сте отказала да играете със всеки километър? Защото когато съм приела роля, която не обичам, не се е получавало нищо добро. И поради тази причина, всъщност всички роли, които съм изиграла, аз съм си ги обичала като мои деца. И не мога да кажа, това обичам повече, това не. Сега, мога да ги по друг принцип, признак да ги разделя. Значи, към някои от ролите е трябвало да измина по-дълъг път, а другите буквално веднага са се случвали. Да. И в този смисъл мога да споделя един много дълъг път, който трябваше да измина ролята на Меги в Котка върху горещ маринен покрив на Тенеси Уилямс. За да обясня, да не бъде на зрителите неясно, трябва да ви кажа, че примерно, само за момент да си представите, нейния свекър е притежавал земя, която е била негова собственост, голяма колкото цяла Добруджа, не само в България, в Румъния Добруджа. Да. Колкото цяла Добруджа, той е притежавал тази земя. Освен това, акции, освен това, сгради, жилища и така нататък. Българския мозък, където казва царя Чипа, не може да побере в фантазията си това огромно богатство за нас. За там той не е бил чак толкова огромно богатство. Нали? Но тук това е нещо като мащаб огромно. И за да можеш ти да адаптираш своето съзнание към онзи мащаб, за да бъдеш адекватен на обстоятелствата, това се искаше време. Много път, много път трябваше да се знае. Вие сте много красива жена и до ден днешен. Последен въпрос, имате ли обяснение защо хората продължават така да смятат, че противоречие красивата жена да бъде и умна? Не мога да ви кажа, не съм се замислила по този въпрос, но по принцип в България има така някакси от едно време, още от старо време, примерно в Йовков, виждате, Йовков прави два образа женски, Албена, Бояна, които красиви жени, които обществото ги унищожава само защото са красиви. Тоест има нещо наследено в начина на мислене от едно време, но не съм се замислила сериозно да ви кажа право и така трудно ми е да ви отговоря на въпроса. Аз ви благодаря за този разговор, защото скоро ще започне представлението, иначе имах още въпроси. Надявам се на нова среща, когато сте отново да сме живи и здрави. Гостувайте ни по-често. Благодаря ви. На добър час на ваша телевизия и така моите... И на нашето радио. Да, и на вашето радио. Искам да кажа, че с голяма обич към русинската публика идвам тук. Поклон за най-интелигентната публика на България. Благодаря ви още веднъж.